В 18 области, по данните на Националната информационна система, имаме средна заболеваемост над 300 души на 100 000. Там сме препоръчали на началниците на регионални управления, като участници в областните кризисни щабове, да подкрепят решенията за преминаване на обучение в електронна среда. Системата, всяко едно училище, всеки един клас е готов да премине на обучение в електронна среда за един час.